тази събота и неделя продължава. И можем смело да кажем, че човек се учи докато е жив. И за знанието възраст няма. Това го доказва и най-възрастният докторант в България, който е на 88 години. Преди 65 години завършва първото си висше образование, а днес очаква петата си диплома. С него ни среща Александра Ничева. За първи път прекрачва прага на факултета по журналистика преди 8 години. Тогава завършва магистратура, а сега 88-годишният Петър Шойлев вече е и докторант. Колко образования имате? Еми, може би се падат 5 или 6. 5 или 6 образования. Ако броя и по дипломите и по книжките. За мен това по-скоро не е толкова важно, колкото е важно какво е останало в теб от това образование и дали използваш пълноценно това, което си научил. Защото образованието като самоцел не е образование. Петър дава пример на студентите и колегите си. Какво всъщност значи да бъдеш вечният студент? Сметам, че мога да бъда пример, тъй като когато получавах тази диплома и в залата бех с тога и отидох да ми я връчат на сцената, всички студенти станаха и почнаха да ръкопляскат. Колегите ми приеха много интересно, въобще като равен с тях и даже и до сега си оставаме в много добри отношения. Говорим си на малките имена, нямаме формалност и когато поздравяваме се за различните дати и си поддържаме социален живот, не може да се каже, но си поддържаме добри отношения. Той защитава дисертация на тема «Характеристики на съвременната карикатура в пресата». Ето, виж колко е важно. Все пак карикатура виртуално действа по друг начин. Да, естествено. Петър остава и един от любимите студенти на преподавателите. Беше един от най-колоритните ми студенти, тъй като е удоволствие да се общува с студент, с докторант, който притежава неговия характер, неговото чувство за хумор, неговата широка скроеност. Той ме зареждал, вдъхновявал ме, защото това наистина е нещо изумително и в същото време толкова логично и естествено човек да учи през целия си живот, да надгражда и да надгражда. И още нещо, казвам го с малко сантимент, то е поредното потвърждение на любимата ми максима, че младостта, истинската младост, е качество, което настъпва с възрастта. Освен това, Петър знае и 4 езика, може да свири на пиано, а когато иска да си почине от ученето, пътува. До сега е обиколил 65 държави. В свободното си време се занимавам с изучаване на английски език. Всеки ден хода на училище от 1,5 до 3,5. Без прекъсване е изучаването. И там съм между млади хора също. А докато вие правите това, какво правят хората на вашите години? Хората на моите години някои спът, други правят турши, трети се събират на приказки и говорят колко са нещастни. Общо взето си разправят различни видове болести, кой каква болест има. Но според мене хората трябва да правят практични неща. Да се занимават с някакъв спорт, да се занимават с някакъв вариант на музициране, т.е. да слушат музика по-скоро, да четат книги, да участват в някакви клубове, в които примерно си играе шах или билиард, или ако щете бридж. Според мен доктор Шойлев е рекордьор по дълголетно образование и образователно дълголетие, но съм имал и други докторанти и студенти. Според мен има такъв тренд. И този тренд показва, че наистина няма по-велико нещо от това постоянно да се усъвършенстваш в духовен план, в образователен, в културен план. Така 88-годишният Петър си тръгва от университета, но със сигурност ще се върне отново.